виж. Да. И здравейте, аз съм Лайн. И познайте какво е това! Това е един доста готин мап. По-скоро свят, който е подкаран с разни лъки блокове и такива работи, които се спамват. И между другото, вижте, тара! Вече съм като другите. Йей! Да. Защото ми омръзна нормалния крафт и исках да е малко по-трудно. Сега, да разгледаме за някой лъки блок. Да, тук си имам едно бутонче. Блоинг. What? Падате да се заспават там. Да, там има някакво мостче. Оп! Първият лъки блок. Да, ма то не ти дава самия... То, баба, не шуми. То не ви даде нещо от лъки блока, както виждате, там има една простотия, която отваря лъки блока и ви дропва някакво интересно нещо. Сега слагаме лъки блока. Оп. И ми го отвори. Ключ на безсмъртието! Йей! Йей! Имаме система на безсмъртието! Йей! Дайте с лъки блокове се рестартват. За сега ще правим нещо там. Ще копкаме. Да, както виждате, нямам абсолютно нищо. Атомите за тази скирка ги намерих. Къде беше, бе? Къде ги намерих? То съм смотан. Да. Намерих ги в селцето. То аз не съм го намирал самото село. Такова. Просто написах seed 999, нали, 3 деветки и ви спамва в село, като напишете 3 деветки. Не е нужно да търсите село. Което не е чит. Просто е малко по-лесно да направим. Този лъки блок може да се рестартне, но обаче има едно много тъпо правило, че лъки блоковете, понеже ми е бъгъл в света, прочетох някъде в един специален сайт, че когато се снима клип, понеже телефона ми е бъгъв и не мога не може да се рестартне. Така че когато стане време за рестартване, ще спра клипа и има някакъв рестарт бутон, оня, който ми е на вратата и като го натисна, той ще ми рестартне лъки блока. Което значи ще има някаква нова наградка, което е готино. Да го направим тези работи така. Мен ще кажа, че ми е скучно да чупа дърво и на мен ми е скучно. Само, че, както виждате, не съм се развил изобщо. Погледнете ми инвентара просто. Това е много готино, че има и на телефоните, можете да си таковате такова. Не можете да си имате такова нещо. Хубавичко. Много лесно ми беше там. Той ми показва всичките рецепти ми ги показва. Аз какво? Само трябва да събирам материали. А сега така трябва и да такова. Трябва и да си ги нареждам на крафтинг тейбълката. Което е малко по-готино според мен, но и както виждате, сърцата са ми долу и не ми пречат да виждам, защото нагоре повечето пъти има разни работи, има някакви паяци, които се катерят по дърветата и аз като такова не ги виждам и те ме
Така ме стресна и ме убиват. Така че предпочитам да се така. Сега... тъпо дърво. Да си намерим каштургата. Знаете, мале, какво ми става, бе? Престани! Да, е каштурка там. Имаме си котка. Айде леко. Само не знам, мога ли да си видя. Мога ли да се видят дорабилите то? Ето ме отново, баба ми започва да говори нещо там. И аз трябваше да спра, за да изслушам. Ето така. Това много готино са го измислили. Ето, идеално е. Та котка ми изкара къла! Лоша котка! Не ми я гледай! Как ми изкара къла? Да, тук съм събрал разни работи. Ама много сундуци имам. Тук още супер много работи. Което ми напомня, че трябва да взема ето тези слабове. Пардон. И... Чакайте, не. Да взема... къде беше, бе? Ето този стол. И да го направя на Stone Bricks. Айде, бързо! Това е така. Примерно 12. И това си го взимам. Малко досадно е взимането, но аз не съм тук да оспорвам играта, аз съм тук да я играя, така че... Ти отиваш тук. Къде да ги сложа? От тук... Не! Тъпа стълба. Да, там се направил пода. Защото, както знаете, някаква среднодурска къща. Ей! Айде, стигнахме тавана, бата. Какво правя? Майко, как се изнервям. Айде. Почихме се. Ето тук така. Не, шуйте за кой беше това цялото дърво, ето за кой. Ще правим втория етаж. Махаме ли сега тия пръсти от тук? И драговата ми отива. Защо не мога да извидят дурабилите то? Гадост. Не мога да гледам дурабилите то.
Само, че явно не можем. Имате късмет сега, че съм спрял звука, защото този дъжд щеше да бъде ужасен. Бабо, престани да ми изчини. Снимам клип. Ето ме отново. Какво правя? Правя. Не. Ой. Айде. Чакайте. Бустедата. Не. Цяла чашка. Абе. Ето било и тук. Сега. Готов съм. Да. Дадат ми някакъв сироп. Нещо не ми е добре корема и затова. Ето сега. Не парай! Да, малко тъпо става. Това ще бъде топлет. И очаквайте продължение.